Davor i sa robë, të rëndi s'ka dhe vej, kreati i fave, më si që shqitë të këmë. Me të drugë, në kuama të... Ko? Description... Вече имаме Дискорд, погледайте долу в описанието. Има нашия Дискорд и моя Twitch канал. Цъкнете! И може да влезете да, в Дискорда. Там може да играем с вас. Так, геймър, ай. Аз си гледам много такова, за да гледам ако... Ето така не ти го зачита, че си некой друг ще го гледа, значи. Какво гледай ми стрима? Защото аз, ако не купите Дискорда, аз да го упрашвам. Окей, почваме игра. Между другото, пичаме след Дафор и Слава, почваме нормалните складове. След това може да поиграем малко Playground и накрая почваме малко Кретик и пак обратното складове. Вижте, пичаме, как съм гад! Утлик! Да бъде лейк, да бъде утлик. Майо, ако сме не бъде филимата, най-вероятно ще гледаме към седове, защото го знам, мога спи до късно. Да, и аз го знам, че спи до късно. Аз път тъпя, му пиша в 9 часа. И трябва да му пише нека към 2. О, ето известен, Марио Георгиев стримва. Наживо! Идвайте бързо фабриките! Да, съм на пистолет отново. Новия пистолет, дай ми го, ари! Не е новия, бе. Калена, как се набута, пари? Нормално. Хей, тонка. Не, тук отстрани имате минута. Не! Кой иска минута, без да искаме спих, един че ти имам 6 минута. Аз искам. Дай ми ги на мен направо всички, тази ще ги взимам всички. Аз ще ги складирам всички минута. О, бих си отокъл. О, 700 на 650. Да. Еспетек, може и ти да ги копнеш, това са на айдон на стойките. О, помпичка, има маса, има мака. Тук има зелен мака. Има го. Мака, чакай, стата му горе, стата му горе. Ако да, аз да се щупа за отко. Ето ти е минитата. Аз за аката. А, за лево. Where? Where? Един приятел англичанец има 4 кейди, каже с петек. А, къде е аката? Аз го взей, бе. Да, бе. Пак да ни опиша. Това е на тебе най-добре ще обзари лавата. Порта, порт! Спасени сме, ако искате две зелени антимата. А, много сме спасени. Чакай! Айде! Защо го постави тука, бе? О, метки! Майде! Е, да го и тука да вземе бандажи. Аз имам 5 бандажа. Чакай, въобще да почитава. Чакай, въобще да почитава. Чакай, въобще да почитава. Е, дева да мога да го взема. Спокойно, въобще не е таковало. Не е взел земята.
Neko da dođe da zove Minita. Aš mi je polo, imam im pušku da probam kao jedan. Aaaa, da mi to je. Ubram ti se da je. Da nam is ne znaš da pa. Are you going to go to bed? Are you going to go? Never did it from there. It's a wish. Ne! Are you going to come, Mario? Sam gledaj da te strelam u gore na stavu tomu. Neka ti je, ajde. Provoši ti ve, kaj si provoši. Ama ja stopih na lavata neka. Ne me trume. Geo, ja ne, s Bogom ti pože lava. Nema te stakom ve, samo ti se, bam sa tu. Au, evo da idemo kamo kada ješ hodno. Nani ponesem živ tako. A tu imam pust i mogu da se prle odbog. Marta, počela da idem. Da znao sam da je ditva mi zalita, zalita. Što se ditva ne se vidim. Piši na me i konta. Ne bi viš ti, viš ti, ja sam najdobri opukal. Padmah! Da, bro, se imam, sam tri, treba da ti gledam. Kao ja ne pitaću ti gde. Ne. Zeb u lavata. Kao ja ne pitaću ti gde. Kao ja se strunio s metal piramidkite. Nemo da struje piramidu malo. Fuck! Zeme lata. Ali nemam drvo već. Ma to je umrijao, ma. Opa. Nemam impulski veće pa kad ću biti da dojde primarija. Аха, но моя голема топорина. Зайди на цената, къде си? Елата на най-голема топорина. Като пиратското топорина. Ох, моги ми, моги ми. Кога я беше умреш, ако си стреляш това, нали знаеш? Бандачи. Кога я беше, оказа, че не си толкова малко, ще ги да си дам медкит. Гуд, гуд. Гуд, бундаба! Я беше ли материали? А, не, само 600 духа. И 600 метал. Каян нещо се опитва да те боца. Пичове, гледате ли чата? Да бе, кай паре, да бе. Къв снайпер имаш, Калуяна? Айде си го дадеш за малко, моля те. За един снайп, за един снайп. За един снайп, моля те. Пичове, скъпи какво много добър са снайпери. Опа, аз чупих им го, айде! На мен се зачитат всички килове. Ай!
Jebo na górę, pójdę po to. Oh. Na górę, na górę, na górę. Aż mi postruje stołbiczka, stołbiczka, rampa. Nie. Ale nie wypadł. A, złoto. Nie mam bandażika, mój Janek. Evo, je tuka gore, gore, gore. Zona to pičuje, zona to. Čekam, ja da zemem bandaži, to je gdje, ja se pijem kamar. Pravete dvojne rampičke. A, tva kada ti kazem momčini, be. A, se znam kak se pravi. Kaj, ja sam rip. Ja sam rip. Майна, изпитай, защо ме загради така с рампичка? О, мага, ти си много тъп. Що ме загради с тази калгане, не можеш да оцели АФК. А, не е верно, бе. АФК беше пич. Изпитай, бате, ме загради. Със снайпер, ако го оцелиш много скоро, те признам. Респетек за теб има човек, бе. Ти зле ли си? Охо, минус 72. Респетек го нукна славата. А, впускам просто обикновенен склад. Аз съм лидер, ако пускам. Много мрегна заради тази лава иначе. Защо ще не е фанал повър, бе? И вулкан. Вулкана си има достатъчно лава. Калуяна рип. Респетек, сам трябва да ги правиш. Калян позволи. Направо се моливай. Ма тя не обича, аз вече похарчих почти всички материали. Изпитах ти ма материали. Калуян има 999 дърво и 500. Спотекнал материали вече. А, зомата бърза. Нема как да дойде за тебе. Не. Може си рам по такова стена? О, сби хайп ног. Добре, ако ги нокнеш, ако го нокнеш. Това не стига. Нема да стигна от зомби. Еба майка. Еба майка. Ма виж го, брат, уцелва го и пак се показва целия. Хоти да му взимаш лута, ако не е флава. Как беше това и лок контра? Има бе, умреха. Маринчик, каква хетка му вкара?
Не, не боже. Изплити му, та там стеничките, стеничките. И та там сте някъде си жил, да. Шо? А така, давай още малко. Мале май спетек. Не, стой, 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 иди малко настрани, настрани да си в зоната. А така. Ти си тя там двамата. Я погледни нагоре за Скайбейс. Но къде са другите двама, значи? Не, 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 не. Я погледни на другата страна, нека да ги виж тя двамата. А, ето ги там. Остави ги да се бият. Клюкни само по стената. Да не те снайпнат, да, така. И ги пиквай. Сплитни ги там двамата. Не, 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 ги сплитвай. Закри се, закри се. Племе, ако... Де си? Оу, оу! Мисля, че да, също така. Пичо, ви искате да направим, че да, също така. Камера, кажеш? Чува се тихо. Що? Карма! Да, дали се стане карма, пичо бе? А, ще стане. Само защото го сплитна за това. Само защото го сплитна и за това го уби. Ей, си. Че беше карма. 10 кило пичен. Нормално е с когато пускаме да покажа уменията си. Пичове, не забравяйте да влезете в Discord групата ни. Отново ще пратя линк. Модератор. Ако влез... Аз... Кое? Емерч фон да лава. Мамка каза му да влезе в диското и тогава ще ви направим. Да, влезе в диска. Ама трябва да ти влезе в, да ми влезе, да ти влезе в канала, да влезе в описанието и там. Да, влезе ми в канала. Ти спечели 86 и кой? Кво? Ти как си 66 и тая, бе? Не, па, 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 не взема на 66. Ма не, бе, как си 66 и? Кой левел си? What the fuck?
Као, влезни ми в канала и виж Дискорд. Да те направим. Аз събрах категориите тия. Снимавате и преди да ми се хвалите, че ставате пала. Кой говори как с века про? Ну, от маля си пускам Summer Edition. Summer Remix песнички, не успокоящи. Якички. Ма мога да пусна Жигули. Искаш ли? Ето го бе, мама ти. What the fuck? 300 пинг. Умри. В кофа. 300 пинг, ще те бана от този пинг. Олеле, малеле, ти си хрупа от този гейм. I want you to be happier. I want you to be happier. When the morning comes and we see what we've become in the cold. Що бе, не ли яка? Та синя бабна си е за мене с петек. Къде синя бабна? Е, тук си я видех. Аз съм отдолу ти. Защо всички се накатакват в една къща? То, за лука? Злата знаете, кой го иска? Аз. Който казва, че е педера. Аз съм педера, аз. Ебам ти се, бе. Тис. Имам един педер. Имам един педерас, тих да казвам, имам един пистолет и бандаж. Имам един педерас. Ето те, имам подарък за тебе. Ела, и аз имам подарък, дай да го намеря. Ей, виж, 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 чакай, чакай, чакай. Чакайте, Марка, чакай, яде ли си се? Ела да ти дам храната. Не, не искам лут. Жаден съм за лут. Не, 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 не. Ако бе малко глад, бе, чакай, давам ти доматите. О, това помпали. Хора! О, пъскасите! Отзаде ти е! Аз нямам материал. Кам го идвай, бе, тапак. Ти не знаеш какво правиш, се виж отстрани и ги пукаш темката. Ела да им помогнеш отблизко. Четири мани са. Давай, Яре, нема нищо.
Ouais, mais je t'en ai mis un rage là. Hey, quand y'en a? Coupé sur Shadow Ops. Marca, il was a malco do fa. Marca, il was a malco do Discord. Vedi в тая категория, къде е News и натисни Connect to Voice. Ако. Да си говориме там. Така. Окей. Само че те мютнал. Искаш ли да така да те лигаваме? Защо? Не чакай ти признали? Да, в хаштаг News. Хаштаг News, а, ето го бе. Connect to Voice. Тука ли си? Да. Той само за... Защо ще не мютваш от партито? Защо ще говорим по това? Не знам. Не чула съм стрима. О, магай. Къде скачам? Тая лева си по партито е. Бе, че си говор. Ама стой тука в тази категория. Ако ще се мютна? Да, и аз сам се се мютна от това. От Discord. Ма защо иначе? Не мютни са, не. Че сте чува лошо. Как се ги сме? Да, пичове, ако искате и вие така да говорите с нас, може да влезете в Discord групата ни. Долу в описанието има линк, дори в коментарите има. На моя канал и в Неспетек канала. Да, Калян, ако не влезе, ще се уволнят. Е, Калян, ще те уволня. Как ти е, бе? Как ти? Да, бе. Нокнат? Грифко гол. Махам едно ми. Да. Ей, в края към 66 по 70. Пичове, не забравяйте да се абонирате за нашите канали. Е, ти си луд. Не! Отзаде! На един удар. Кълне! Кълняме! Иска! Насран съм. Защо? Е тука! Имаше. Има съкнеца. Знам къде има бандажи, Марк. Не знам ли. Първо не е, защото съм на по-малко. А, не бе. Бат, не трябваш да го пускаш, ти тъп ли си? Защо го пусна тоя Rift Goal? Не ти, бате, спете, защо го пусна, бе? Бах ти. Ако не го беше пуснал, нямаше да умреш и нямаше да не убият. Бале, бате, аре, стегни се.
Gdje smo? A pa ti ti tako je. Ne, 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 ne. Are igrišti. Da. Are woodlake, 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 woodlake. Gdje smo pošli tu? Wood. Ruka za putnik, connect to voice. O batas na mreže. Ne, ne, ne. Niko kao ima pa je tebe čovjek. Ti ne pompa koju ušte. Izvam, izvam, izvam. Notnot. Izvam, podbukao sam. Gdje me brat? Zagražaj me brat! Za tebe! Za tebe! Male nokniku, molim te! Bravo, zakri! Zakri! Hilve me! Чакай, това беше с пистолет, че трябваш да съпреш, да ме ревайваш и да го убиеш. Не, ти ако искаш хой. А тази стегни се печагате с пистолет, че имаш и материал. Защо рухна? И няма да цъкаш, защото тълпа е нещо в Дискорда. Пусни дуло, ма не арена. Може да се мятнеш като говориш сам. Как? Тоби? Тоби? Да, какво за него? Защо? Кой ти го каза това? Не знам. Влезам. Та там че чека да направим линката му тъпяри в тогол. Кауен, че до тебе имаше точно помпа и аз я взеха, ма. Не
to USP. No, no. Daj neš potrojiš za SMG, ako imaš. Тук в такъв ще намери нещо. Нещо. Да. Откъде? Бате, мабър! Бат, трябваше да ми дадеш някакви патрони за SMG. Как стреляше тогава? Защо? Не, група е такова. Защо бе? Направи. Не бе, не група. Вика, направих нова Discord група. Направих нова Discord групичка и вика не нова. Калян, дай реди. Дайте реди. Дай реди просто. Дай реди просто. YouTube сак. Какво е това YouTube сак? Еми там се пръстват снимки на всички други. Fortnite. Направи такова и за GTI. Не ти си направил. Такова съм го. Gamer Army. А, Gamer Army, а моето име? Кой на геймър? Ще го напиша по-яко да геймър пусне. Hide muted channels. Аз как мога да видя линка? Откъде да видя линка? Се видя. Discord Nitro. Геймър арми, напреси твой Dark Army. И така ти се снимам с Dark Army, аз ще снимам Gamer Army. Уявим скъп модератор, нали? Не. И няма как ти да бъде като си. Колко е зле? Кауяна... Уфа, сега се стегам. Не спетек, стегни си ти, брат. Не използвай лифт гола. Ние с Калян сме на по 150 и си на 10 и използваш лифт гола си. Я бих да го ръсна и да го убия. Защо ще го ръскаш като е до нас? Е, видех колко го тепа. Убих го, да, Калян го уби, да, ето виждаш и много бърз се. Вау. Ето се стегнете. Стегнете се, нема хора, аре. Защо не си се стегнал? Стегни се! И стегни се! Срамота, бата, елит агент прави по един кил. Миниган. Не, не. Базикът се. Чая, бата прави по 30 кила, викаш не се стега. Идем злата, не съм излизал.
Слава шпат, ай да ръскаме слава шпат на кути. Бале, бат, ще игра с трикшот, с новото пистолет и помпа, бат. Ще пара трикшот цела игра. Кой ще ръскаме като... Тук къснаха ли хора или... Ми, аз нямам още емка. Вау, спат имам, да и аз нямам емка, аз нямам миниган. О, новия пистолет. Къв ти е? Сих. А син има ли? Има ли го в син цвят? Не. Е, тук има глайдери. Тук има глайдери. Тук при мен има глайдери, некой ако иска. Милава пумка. Имаше и още едни глайдери в къщата, спете ако искаш. Къв? Къв хантинг? Има още ред да поела, има още. Ело. Дискотека, какво? И къде има други риди по лъжи? Дай му го до него, аз си намери. What the fuck? Марк, нак ти ги е, спетечко. Карузо, карузо. Намери си един чест, къде е повече да вземе. Колко бон. Аз имам бахтях се неща, ще откъде. Аз имам и едно емче. Ей, аз за емка изпълнам SMG-то. О, SMG ми се падна тук. Аз съм карак за джия. Хантинг райфл, бега бомб! Аре, спетек идвай да пейсваш лунчпада. Лакам си SMG-то. За да взема новия пистолет, яка. Е, са един чест за отпора, идвайте вие към мен. Идвай ти към нас, ние вече пистолетме почти. Зелена ръка за мен. Махам три динамита за банда. И файники. И файники. Калян, аре, правяме три чорчета са. Имаш ли хънджинг, Кала? Използвам новия пистолет. Аз имам. Използвам един глайдер и новия пистолет за нас. Не, шо, ако умра, значи ще правя трикшотове. Защо? Мене хантинга ме кеф, повече. Имамо и мене, на боли я не бам. Нещо ако умра, нещо не съм се легавил с пистолетчето или не знам. Или са си ме убили. Нещо ако я се легавил така. А, казахме без легавщини. Кой бе? Аз имам лилава помпа. Хеви помпа. То не има хеви помпа. И вие сте в салто, вижте аз къде съм. Ай, къде си намери, бе? Охе, хе, хе. А, ти сега искаш да лутнеш всичко ли, бе? Нищо не имам, да пази. Абе, аз какво се занимавам, бе? Дай да използвам лаунчпада да дойда. Що си без веска лаунчпада? Ти си много тъп, бе. Аз ще взема лаунчпада да дойде. Да, бе, да, бе, не съм това давам нищо.
Caruso, Caruso. A ještě pěk drvo. Aha. Má jsi byl prav? Jedine, jedine, vrlo. Vrlo, što ne kazvaš? Еми те ми скочиха от отгоре, как да ти казвам? Ми казваш, има хора! Ба, тази ли кажеш иначе? Мале, аз не ги видях първо на първо, отивам до къщата и те ми скачат от отгоре. Нямах време да я казвам, бе, Ома. Ома, гъка да си. Не. Трайдер се движеше близо до нас. Ако ме чакате. Шо? Минус 90. Иди дел другия тежешка. Не. Стой да ги режеш ли на балко си? Као я, бе! Бълтът? Беше до тебе, защо не те не минират. По-хубаво ли е да те минират? Не, по... Четири! Четири кило! Ай, ще лутна то тука. Четири кило, общо ти чуде. Ой, малка, прави се те за трима. Омага. Не да използвате лаунчпад, нали знаете? Не, са са... Е, зоната, зоната калон. Чакай, ма имаш ли? Има иначе бандажи. Знам, ама... Взимам ги, взимам ги. Мари за след 15 бандажите. Има лаунчпад. Оставих си хантинга. Къде е лаунчпада? Ого, горе на това. А, зрота ме хвала. Мислях, че нема ти дърна. Окей. Лари си има пистолет, че да си скака на зоната. Респитек, дели прошу ги да трик с това пистолетче. Да печагата го и пусвам, и пусвам се и бе, ама аз имам глайдери. Кадя, кадя. Мари е жаден за килове. Хора, как няма да има хора в килте? Е, Марта, към я не е. Ако е вътре, вътре ли е? Ооо, вътре, ооо, вътре. Чао.
Ma ne trebuie să controliș. E, tu te viși. Ba, dașchi. O, bă, gătoi, păi, bau. Ai zi. Doamne, dori go има като доказателство. На стрима ми. Ма ти гледаше ли го, бе? Кой гледаше? Не, бе, с петек кой гледаше? Така, уявам си тези за... Аз бе се по-близо. Само като го видя да ходи към вратата, трябва си да... Хора! Дай да се бъха вечеря, бе, шилтки. Има шилтки, ама не в тебе. 14 човека, 5 кило имаме. Изпитай, скиваш ли? Дай ти гледаш това, я малко. Флакс ADD. Къде е кама? Ева да тука. Как се изех вас до Фал Дейвич? Не. Все едно да махнеш трап. Това са едно да махнеш към хората ли, бе? Брат! Още има. Изглуба с РПГ-то. И вина нука. Отпомина. Брат, брат, защо винаги ги ръшкаш? Хай, съпвай се да ги ръшкаш малко. Винаги ги ръшкаш и винаги обираме. Бате! Само си губаш, имаш до KD. Стига ръшка, ем си на балко и пак искаш да правиш килове, бате. Какво са толкова так килове? Събиш си дойдат, като може да играеш. Не знам, постоянно да ръшкаме и да не убиват винаги. Ти поспрели стрела, бе, нуб. Казах ли, та игра го спирам с ним, да, ти го каза по-тихо. Колко си тъп ти, иначе. Признавам те. Яре. Пусти дубе, бе. Ти пък какво ще играеш, бе? Абе! Пен мап. Еми окей, убирай тогава. Пен мап! И нека в банан... Там съм си фулка, да и нека в банан ми влиза в сесията. Мисля, банан и левка от партито, аре. Ама не мога и тите бананчета. Банани, я си сите банани. Е, ще мютна, бе! Окей, не е ми от Дискорда, да. Ти че са ще лев на... Да, аз съм ти дял тук модератор на волето и... Просто мутни, че много нервиш. Мог ли бе? Бах ти ретарда.
Добре, бе, мощно, бе. Калуяна, мощно е. Ей, ще стане като вчера, ще кихна на партито. О, ще кикнеш. Все пак аз съм парти лидера тук. Ти си. Трябва да нишко ти. Ти не се обаждай там. Ще си те намера, там нищо не е. Какво намери на арен? Арен, блакнете, разтривам. Смешници. Тито, бе, ако Марио ви дразни, пробваме иска да ви дразни, кажете ми е, а бич. Кажете мачик. Ай, дай ми минито, бе. Игра. Yes, бе. Али. Ти какво играеш? В соло ли цъкаш? Ти отът ли си? Соп си. Аз играм мода на геймерите. Бастун бака. Бастуна, да. Ти би чуара, мамошко. Шо? Побоже, не е дебело, а Марио е. Какъв ли е, аре, да некои да каза какъв е Марио. Ти чу да е. Сай ямба. Къде сте? Ага, бе, Дейви, не пишете, къде са тази пичове, бе? Пишем да са на това Адидас. Адидас. Ага, това бе. Не мога, не мога. Meio conta. Oh, uma GoPro churapa. Tá vendo? Já tem que chacar. Tá prestando para um. Oh, que na mala extrema aí. Problema. Zaibi. Това е по-бърна функция, че е чак. Не, не съм го мислил. Стилнаха ми 2 килобата, ай. Де ви умивате? Бах ти стилахите. Ако искате да правите килове, да скачите в тилта, че ще ви стилват яко. Аз съм в тилта 2, сега живам 6 кило, сега имам 4. Да. В
Fatalfields, Fatalfields, Fatalfields. Ако никой не иска да се абонира за Gaming BG Alcario, моля пишете долу в коментарите. Вижте го е. Alcario. Пичо, скивате ли как спрей? Пет кило ти от едвата ли шо ги наприх. Пичерката е под един стълбички, видял се само крака и аз залега ви го и само в крака го цепа. Децата йо, де как беше бе? Хлапе, де? Как беше децата йо? Као яде? Как беше това йок контра децата нещо? А, да. Нека за това не убива! Не, бе, аз не се чувствам на ръчно. Да не има кит. Не, бе, не, бе, аз го бих вече някъде мръра. Искам да се разма се ебавам с трапове, човек. Да си имам път пъти трапа. Келели ми. Ще ти стиват много. Да, аз имам трапор, бе. Ух, пича. Лъч, бе. Кой има лъч, бе? Пичаката го насирам от тук. Ебах ти опе. Който може да цвири като фигурка да каже бомба? Да спири! 7 кило! Майка ти деба, бе! Лука, бомбата ме би! Е, пете гледай ми играта да видиш какво ги правя. Много съм добър за тебе. Хаоя на 7 кило съм. Чакай, бе! Не знам, че съпиша на играта. Я скучих в твит. Витка, имаш ли телефон до тебе? Я му кажа да ме мютне, кажа ме да ме мютне. Нема шуму, бе. Кво каза? Еса. Гледай на Марио стрима да видиш какво ги прави в кинта си соло. Не,
Razi, razi, raz v metkách. Píšleme jo kontra, píšleme jo kontra, píšleme jo kontra, píšleme jo kontra. Ale jak brutálno završíme čtvrtou. Píše, kde se pičuje tebe, máte 13 člověka. Sýrej. Kazajte, čemu mohu katočit bůhka, to není dobré. Dobre, iskaz je da vidim kaj po kao jam ću mogu. Aj na bas ću mogu kaj po banketi bađuja. I, moknete malko. Tiko malko. Ale musi me, a se ti pravi, ti tako ima nešto. Da. Вот, zašto vali znjak? А, що це у нас? Марко, ти ці гумуєт, нау. Шіфт, не сам гу? А, да. Ау. Ау, аз цього не тецю. Е, Витка, гледай ми стрима. Серія кіло в тютет. Соу склад. Соу. Соу склад, хелло. Не, бе, не соу склад, бе. Истинско соу. Пишлеме йо. Кога тук се крея на някаква планина в шифти, дебна ги че е. Много ще ме снайпат. Пишлеме йо кунт. Жамал Диудар. 12 човека ли остават? Да. То ще направи лунка Soul Squad. Да не съм Soul Squad, бе, тапък. Знам, бе. Забавам. Е, със тази емка, къде видиш бих 4 човека? Със емката Лит Скоуп. Е, със тази емка, я се бих 8 милиона човека, балонка, барака. Как си взех фаул демидж? Нама ли го малко, бе, нама ли го малко? Хората, които гледат клипа на Мари, да видят официалите и да гледат вече в Дискорд групата ни. Галанен, пра стрим бе, тапанай! Чуваш се, ама леко. Чуваш се? Ама леко. Намай, как ты, фут, как ты! Пичо ме кого, я не го каза преди малко, я просто го имитирам, да знаете. Зима, Витка! Вива, Вива, Витка! Да. Това не е бък, това си от играта. И пистолетчето. Пистолетчето по средата. Витка! Който казвам, къде е той? Тук имаше някакъв стопка, нали? Да. Къде, на къде тръгна? Не знам, сега и аз играя. Виж, че на там някъде да гледаш. А, ето го. Чакай да се притесни. Сега ще ме снайпне.
swap snajperist. On me kopira. Bah, ti tape pashkia. Bitch. Това съм аз. Да, мисля. Дабо-трабо, бе. Умирай, бе, фашкио. Знам. Бич псакица, бич псакица. Трицепсицепс, нямам птица. Псакица. Птица, пицца, бич, трица, птица, пс. На кой бутылку сперма? Имен. А, как се прочках? Маркас, и малко тук влизам в стрим и почвам да спама. Ако. Бухов трупа по-пам. Тази стрим знаем по Марио. Муд, стой да бъдмеца. Напрепи си грем, бернички. Е, бах ти, нереалната глава ми изпука това. Ще да играеш до сме. Добре. Не бе, играй бе. Минус 72. Ого. Как? Биха двама. Това печага дърст. Пълен траш.
Майко! 9 кило срещу 1 кило и победи 1 кило. Бич му са кица. Бич му са кица. Пица. Пица. Няма кица. Пица. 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 СПТ каре ду. Аз си играм кал. Правим ли линка са на дуа арената за 18 кило и двамата? И му се лигава на некъв страху, бе. Еми, защото може да убие, когато е продал, ще си взеш страху. Йо. Бич му са кица. Не, стримвам, бе! Хубаве, кава, сам ти се види. Коняне! Коняне, прибирай си PlayStation, отиваме на село. Тата майка ти стойчо. Майка съм баща типа. Вика, аз съм майка ти стойчо. Еми даде майка. Аз са идвам да си взема нещо да ям. Аз съм питката. Нема, аз съм пробвал, бе. Но това не е дебел и гроз. Аз съм Калуян. Но Калуян е печаба. Аз съм Роско. Но ти цигани ли си? Аз съм пробвал. Боби ли си? Аз ще имаш има кит. Какъв е това, бе, Танчо е бача? Ти на кой се на кой се явара си? На тази ти е бачи. Еми никакъв вича така се писал. Ти? Да. А що може да бъде? И аз мали да е да го убия. Е бачи на майки. По 50 години. Е бачи на майки. Е бачи. Не, не, мръжа! Остави ме! Окей. Ще те по-зала, защото му казата. Безвенната дума. Имам драфлър, але, але, и 500 трапа от всички чеси, бе, не ги трапа да чека. Чай ще се взе. Чай ще мани ме отида много малко и то ме крадна. Танчо е, убите Танчо е бач. Не, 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 крадна. Вика сме е баба. Моби да не сте ебал, това там че е бача. Не бъдам да те ебал, да е балски. Не, не е мерси. Не ме, гей! Дано такова на гранична полиция. Путка да не видиш. Трапнат. Айде, вижте кой е най-много килове, бе. Не бе, немам неща бе, тапанар! Е, Саши! Е, гейбата, нема хоръжа! Окей, аре оставам ти с Томси толкова миличък. Ако казваш там, че е бача, не може да бия. Казваш там, че е бача, не може да бия. Тебе да не те е бал там, че е бача, бе. Значи, ако ни убие там, че е бача, казваме, другия казва, е бал ли те, бе? Аз съм бачвам кръв от Марио. Това е моята. И аз го чудим. Ако изчакай. Не са само... Мали там, че те ебам! Там, че те ебам. С дром гън! Беше дропнат тук, бе. Цестовете има един.
Е, слага на ли? Искам ти показа един бут. Вижте там в небето какво има. На пясни стени. Грети, бе. Ти играл ли си с него, бе? Това е без SMG. Ма! Танчо ми вкара 220 хетка. Мали то теба! Идете на дом! Той виж на колко тръпо е наприл! Но стой песе! Да! Този трапи той стои от другата страна да не се трапне! Не замахна се от съдбата си! То добър е вече, бе? Знам, за тази деталка има победи. Скулпър нядам! Докато не те ще го те пак. Да бе. О, да скулпта го! Скачах надолу, докато скачах надолу. Е, даде. Почта да подобаваш тук. Е, педерас, че мръсно, нека ме убива! Крифер, бой! Нека телит агент ме уби! Аз може би? А, сега си бил ти, аз викам, че това е Танчо. Танчо! Жълто! Не го играете. Мхм. О, много скълпно е. Ние да не сме тъпи да играме с него на склад. Ако умира много, значи е драко. Кой е най-много кила? Ваше, стака, бе! Да ти! Първо беше, пожалуйста, с Танчо, бе, смешник. Танчо! Танчо, бе! Натата си парни киловете от Крипер Бой, тела да го убие, бе. Виж го, виж! О, тата уби Крипер Бой! Алелуя! Алелуя! Тата му пика. Танчо на еба, еба. А, Крипер Бой. Ойде беги. Кой как се затрапа бой? Без трапове! Срещу мене без трапове! Без трапове срещу мене, бе! Куво! Е, да каза, го дам ги служих и ти го каза. Ааа! Аре на 69 кръвто! На 69 кръвто! Да, сега отиваш към Танчо да те убие. Ей, Марио, веднага краде! Кво краде? Аз ти свалих на толкова. Не, верно. Да,
Да ты ведь не там че? Сейчас увидишь, что ты лопковцы тут, бро. Как попал за ноговой королевский? Я! Не. Зон ван свика, куда ты вставлян, родный? Мишка, бейте. Раска, ты жива? Блин, дубовый. Где же дождь, петек? Только ты не веришь. Только ты не веришь, картежница там. Когда живе гирчик, когда живе гирка. Ларка, когда живе гичка. Твоя петку, твоя петку. Само то это кафе петка. Танки! Ела в нашия сервер, ела в нашия сервер, ако искате. Биеме се! Да, 1v1. Те са слаби, те са слаби. Е, Петко, един е другия, там шо. С дръм гъни помпа. Да. Аз имам 37 кила най-много. Чак имам 20. А шо ти кажа? Петко има 4. Дайте ли, че Петко е по-добър от ремонта на портал? Ей, не можах да построим! Ааа, танцуте на еба! Танцуте на еба! Танцуте на еба! Танцуе лапри батко да ти пе е лапски! Дебе сте тега е, педерас! Си ти! Боб ти го тори! Крем вирши! Е, так! Майка ти е каруса, бе! То, точно ще ме убие! Е, как те най-бега? Е, нали ще го убие, де? Как ме убие, брат? Не, той иска да ми убие дракончето! Лото, тепа направо! Ама то ние не сме фиг... ние сме в играта. Тоест ние сме в игра, стартнали сме игра, ама може да влезете. Е, то ни вижда сърва! Като лидера, като даде рейди, ти го вижда сърва.
Да. Да! Браво! Да. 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 Ама аз пак мога да ви кипвам, чай. Значи мога ви като да ви кипвам и Мари мога да ви. Приятна игра, няма да ви кипвам, момче, само ви сега. Е, газунгелец. Ох, е. Аз кипвам, Маро, не ми пукам. Бам се, не мога да го да го кипвам. Не ми дава да кипвам, Мари. Битката ми дава да му кипна, ама Мари не ми дава. Има честове! Гледайте надолу! Гледайте надолу и ще видите оръжията. Златни са. Танчо е бача. Танчо. Ей ги оръжията, тука къде ти беше? Кой е белия на мапа, бе? Так, ну. Ходи на там, на там, да так на там. Марио ми е бел на мапа. Нема да ги намери. Ничката ги знае къде са! Танчо е бача! Танчо! Е, съпри да го псувам с мене, не те не псувам битката тебе, Танчо! Не може и да тоцела! Аз имам 5... Калуане, какво ще ми скочваш? Аз имам 500 трапа! На курми яската, бубка да ви не бъде. Не. Кой ме пука се сдигал, бе? Аз? Да, свали ми целият кръв. Калуян ти го крадна. Нема повече. Къде има дръмгъм? При оръжията, Калуяне? Вика, не се бие надолу! Ми е... аз? Майка ти! Имам 43 кила! Нема ме да стигне! Бате, тук танчо обаче голем гин! И ти да го мютнеш и да не го мютнеш, седно. Мале танчо те насра, Вика! Се сей 9 му набих на танчо и го убих. А, на мене без трапа хода. Бабе! Стива! Другия трап. Ма стива трапове! Ти танчо ме наебал! Ма дразниш ли всички с трапове? Ей као. Бате, ще иш да беше. Бате, ще иш да беше, ако да ме пукахте всички иначе. Кала, майка ти е крава! Ще всички сме то са един, два, три, четири, пет. Мама па на ламбе, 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 ламбе. Бате, защо не мога да те оцеля никога точно от тебе, бе? Тук си. На 150 не им чекал я. На един шок си им чекал, на рухи го на тилка сатан. Вика, уявде! Мама си то, трепа си то. Къде си бе танчо? На майка ти танчо. Ти
Sam već na PS7 i Mario 3D. A to je naprijed na lan... Sad, aaa, pomijem! Ne vidite Marka, ne vidite. Ne bi razno demon, da umreš. Ne bi razno demon, ti prvo da На пай седем си! На малко е, а така. А така аз парма ключицата, танчо за да ръкъп. Не, че аз убих Марио целко пъти, за да имам тия килове. Ааа, бил си ме, ело едно в едно, едно. Видиш, остана, победихте на всичките арени и на петата арена се отказа да играеме. Все, поискай да ти показва един матч. Битка. Ааа, пулските те убивах, нали? Слизай, бе. Да, кого я ми минава през зилтата стена, майка му чак. На мен ли? Какво, бе, трайма? От дръмгане, много не точен. Отдалече, врате. Аз даже не ти да бих дръм... Колбяга на 50 и са бихте да се покарава. Какво е голем? Червей. Мале, Танчо има 33 кила, Марио 34. 34 има вече и Танчо. Фу! Той е много нереален Танчо. Танчо е на малко, ако да не ми го крадва. И съм Калуян, че ми го крадне! Майка ти на Калуяне! Трябва. Дали ли по центъра, бе? Танчо! Това не мога да... Нали знаят, че не искам да изключим една тази почивка. Опак! Оля на педал! Майка ти е кадава. Мале, бате. Слушай, ако тези са залата ли? Не, това. Деве, има слизка, бе! Ти си! Човек, той е на някакви стени, къде са във бълзите. Как да не слизам? Деве! Ай, трябва, бе, Мишко! Нищо, не ти снаги. Не си ме гърди после, бати да бил. Майка си, бе! Трябва. Ти твои тази, не съм с хим. Танчо! А? Знам, аз си набих само два пъти по 27 съм дръмгана. Моля сега, ако много скоро в надека ми е предназва на най-дворя. Танчо, ти не си че? Майка ти се трябва да се дам! Хей, пичове, правя стрим иначе!
Mote bano, posunk. Ja sem slipal, oh my god. Как прыщет голову? Да едитваш по-хубаво, например, ако мисляш нещо много лесно и то ти го едитва правилно. Защото майката ми била пасък. Защо? Бабан, катедра, не му кажеш там на вашия учител. Ви кажеш за вашия учител. Колко кило сте? Също, сега виждам. Сте те говориш без 3 кило. Да.
Так, да. Как тебе? Стара, ты что за века, что ты спи? На две. Брат, нека в звитката! И двамата се оставяме на подден скръп и накрая чупа основите и... Не! Ай, спитек ме води извършил. Не, не слагай трепове, моля. Хайде да си играем ние, елате в нов сервер, ако искате. Битка, уе, елате в той спитек сервера. Елате тук, да? Вижте тук да видите моят пълен спитек. Има зона, може да излизате, ако стигнете по-нагоре, така че види. Витка, искам срещу тебе бил батъл. Витка, ела, Витка, ела. Ела е тук на първото. Ела на първото. Снимай си един чест, не смака, я ми отвори честа. Окей. Но я не отвори ми честа, че не мога да отварам. Витка, идвай! Тука ли се смени? Дай ми да се да. 3, 2, 1. Внимавай да не излезеш от зоната, има определено време. Има определено такова, за да излезеш. Вече мога да не знах ли те, сори? Вижте си армура. Най-отдолу ли си? Вижте, какво за трапа.
За да може да не се тряпваме от първия път за това. Не, бе, не пукай, бе! Сега ти еди тук. Клети, Джо. И тук може няколко човека да се къцкам. Витинтиус, Витинтиус. Не ме оцели. Да, за да ме. О май гад. Не, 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 ти беше на фул песка. Да, да. Готов съм. Ева са на друга арена. Е, кока е другата? От чай вече мога да отварам. Знам, че всички се хочу. Е, така се едит на више така. Да да се взема как играл да повечам. Да. Е, аз и Марио така го прихме и... Ощо си презарендах, дадам го на покривица. Презарендах и беше с 14 патрона, нали, с клипът от логите. Гъгъ! 100 денич. Колко? Не разрушавайте основите, просто си сменяйте. Колко време играете? Аз от 9. Аз от 7, аз от 8. Опа, сори. Е, аз не знаех, я човек да си спитна, че аз не знам. Изчакай, че нещо. Изчакай малко, искам да правим на нещо друго. Ай, ело е на този, ой тук, къде съм аз. От другата страна, от другата, а тук. О, мага, ти си ги сказал. Не, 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 тук седя, тук седя, така. Чай само да си презареда. Чай, чакай сега, виж какво трябва да направим, да едитнем ети отгоре, за да минем. Какво? Можеш моето... А, да, не бе, ти трябва моето да едитно, сложи, чакай така. Ело, ело, чакай, сложи, сложи стена тук, сложи. Аре, да става. Брутален хайграунд, мадафакър. Е, ги ги слехна, бе. Дева, бе, за искам да си познах глайдерите, това не мога да си го едитна. Откъде глайдер? А, да. Аз съм ги слехна. На колко тълпи? А, на колко си, бе? Да. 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 Как, да, как се вести да го едитна. Ех, ме кара Калян да правя магистрала. От стълби. Калян е я там. С плит.
puno ni vrame. Aha, samo nema fall damage. U nas već sam na max. Без диска. То я не иду на друга друга арена. Не тука. Вот так. Эсбек, так надо ты танцуй на майке тут. Да. Да, что я не веду дельса? Я в друга, я его убих ты. Ево в друго тако. Четири. Еден, няма как ти че сближа, защото кога се хората се сближа, кой ти е? Е, сега си чувате този шум. Мютвам се. Вид, кара, идвай при мене. Не, не се чувай. Турих от зона. Не ми даде да стоя толкова на машина. Чай, ево малко да ги погледаме. Не бе на такова, на Build Battles. Еми, първо почват да играят Калуян и Едикоси, Калуян и Марио. Ти си с випът. На 10. На 10. Имам 4, нали ти оцени? На 10. Три пъти тук. На 10, на 10. На 10. Марка се игра след турнира. Йоп, само кога, кажете кога да играя. Чай да срутиме всичко, не бе, не бе, аз малко ще ги погледам. Значи първо потват силните. Битката и това, не силните, а просто битката и Калуян да е честни. Играте до 3 игри. Опа! Стоп, стоп, стоп! Марка. Чай, ето ти торта. Чай, гадам! Марка, сега се види с пушена прена, чай, къде е това, къде е това? Нати бургер, нати бургер, нати бургер, бе. Искаш ли бургер, я ми кажи. Я твоя тета и кажа. Дай ми да кажа. Ама, ако искам бургер, клекни си.
Ara klikaj ze szczyny, to jest smutno. Jaki ty burger? Gdzie ty kupujesz kawki? Split vše. Kaujan Zotev 085 Final Eliminate. SPT kilo je od posledata rampa. Спрете кела! На колко кръв си? Ела тук, ела тук! Изчакай, изчакай, бе! Изчакай да се бихме! Don't
сплитнахте, вие така ли сте? Папа, аз съм сплитнал! Помага! Е, Витка, ти беше! Омага, изчакай са! Забавно.
Arrivajte me! Zobrala se! Ah, samo vitkate. Samo vitkate ako nema. Easy! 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 Lema squeezy! Easy! E, to smišnik, sad će se zove veća! E, da me da, ponjera sam stavio. Nema me, spokojno me, se si zemo samo MKK. Sima. Dupe! Asistom, brza pompa. Kojska pompi, da kazva! Ne, ne daj mi ništa, ako možeš, daj že izokšno. Ja sam da se uružio. Ja sam vam vzbuka. Ne mogu da povam časa na mogu dješa. Ja. Аз не мога да визям Дейвич. Опа, бе, ти креатив, ама те трън и аз да ви помагам тия... Ари, детрън на Сизар, искате ли? Да, и аз да го помагам. Сизар едно. Не. Слаби сте. И аз да ви помагам. Знахте ли от сървъра? Да, важно е с всичко. Аз даже не мога и сървъри да спаунвам. Аз мога. Сърсъм, кой, казвате кой? Хай, Кой иска да добавя още такива топчета? Е, откъде взема такова? Аз искам да бъдеш може. Давай, кой ще пусне сами в София, бе? Мен не мога да ме пуснат. Променяме това да ти дава 20 точки. И това 20. Това да ти дава 1000 точки. Ако някой вземе това, му дава 1000 точки. Да. Ние стартнахме, бе. Марка, сложих едно нещо с 1000 точки, къде е? Кое? Събирате точките. Аз не мога да взимам точки. Чакайте, вас да съм ли при вас? Стартинг гейм ми е. Аз съм вътре. Може всеки да плиза, че. Това не е битки, бе. Не! Наприх едно къде директно побеждаваш, дава ти 1000 точки. Е, нема ме дити, бате! Защо? Брат, аз починах... А, ето. Осте. Starting game. Аре, спаунинг ми пише. И на мене, е! Сизър, аз лакни, бе! И пичове, мисля това да е от този стрим. Ако ви е харесал, дайте лайк, сабскрайб, бай-бай.